Вече така ще започвам всеки един клип. В днешния видеоклип ще правим анбоксинг на едни слушалки, които се казват Smart Choice Headphones. Добре, английска е на ниво. Това представляват те. Това са наистина много готини слушалки, пиме. Браво, ево! А ето това са моите слушалки. Даже са мултифункционални. Ето тук отвътре, както можете да видите, мекичко, така че ако нямате мастурбатори, те могат да ви свършат работа. И се надявам да са добри за запис, да няма дилей като ги включа в аудиокартата, надявам се да няма дилей като ги включа в аудиокартата ми. Надявам се да няма дилей като ги включа в аудиокартата ми на Focusrite. Надявам се да няма дилей като ги включа в... Надявам се да няма дилей като ги включа в звуковата ми карта на Scarlett Focusrite. Добре, не, ама... Не можах да разбера какви са му очакванията от тия слушалки. Дали се надява да няма дилей като... Виж какво, няма да хейти моят човек Тими, ясно ли бе? Тимето е най-добрия българ и най-добрия певец в България. Точка. Даже през цялото време, докато снимам този клип, съм си пуснал негова музика на шалките. Ето, чуйте. Нейната любов е една, завъртяме главата като покер. Виждам красива болка, завъртяме главата като покер. Нейната любов е една, виждам красива болка, завъртяме главата като покер. Все едно беше казино, аз заложих си парите на казино. И така изневиделици спечелих я. Толкова красива, че не я забравя. Нейната любов за мен е